Здравейте от кухнята на Gmail Organic. Аз съм Деси и точно преди Коледа ще ви покажа нашата нова рецепта, която е медени бисквити коледни хензелки. Ще ви разкажа малко повече и за името на рецептата, както винаги той е провокиран от различни неща, но първо да видим какви са продуктите и как се прави тестото. Ще ви трябват, както винаги, биопродукти, яйца, кафява захар, брашно, масло, мед и вече окрасата зависи от вас, както и коледните подправки. Идеята е следната. В една купа смесваме брашното, захарта и около 2 чайни лъжички от подправките, като аз предпочитам да слагам канела, джинджифил и индийско орехче. Вие можете да ги замените с други, ако не искате пък да са пикантни, може въобще да изключите подправките. За мен те придават коледен дух на рецептата, но това се зависи изцяло от вас. След като смесим сухите съставки, правим кладенче по средата, слагаме 2 яйца и 2 жълтъка, като белтъците от другите 2 яйца можете да си отделите и с тях да направите белтъчена глазура, която седи много добре върху меденките. Слагате едно пакетче стандартно, 125 грама биомасло, което трябва да е леко топло, но да не е все пак течно. Слагате го също по средата и 3-4 супени лъжици мед. Разбърквате всичко първо с дървена шпатула и след това почваме да месим тестото. Би трябвало, ако изпазвате точно мерките, които ще напишем под рецептата, всичко да се получи много добре и още от първия път. Хубавото на това тесто е, че веднага може да се работи с него, няма нужда да го изчаквате, няма нужда чак толкова да го държите в хладилник или нещо, веднага започвате работата. Като сега ще ви покажа, слагаме малко брашно на дъската, както и върху точилката. Аз обичам да си слагам, за да съм сигурна, че няма да ми залепне тестото. И започваме да точим тестото. Като първо аз обичам да си го оформям с ръце, тъй като ми е по-лесно. Може на места леко да се чупи, но така или иначе това после, след като вече го разточите, няма да си личи. Хубавото на меденките е, че това са може би едни от най-коледните бисквити, които в нашия случай са хензелки. Защо са хензелки? Всеки път, когато правя меденки, се сещам за Хензел и Гретел приказката и просто винаги ми е много така приказно да се каже. И решихме, че нашите меденки няма да са стандартни меденки, а ще са хензелки. Ето така разточваме тестото, избираме си формички, като аз винаги правя сърчица, независимо какъв е празника. Примерно сърчице, можем да направим камбанка, вие можете да направите каквото пожелаете всъщност. И ги слагаме в една тава да се пекат. Ще направя още една. Пекат се около 10-15 минути, не повече, на 150-180 градуса или докато крайчетата им станат общо взето, почнат да порозовеняват. Да ви препоръчвам да ги препичате, тъй като просто ще станат много твърди. Мога да ви издам един трик, ако все пак ви станат много твърди меденките, какво да правите. Сложете ги в метална кутия с ябълки и ще видите, че само за един ден те ще омекнат и ще станат невероятни, както и ще попият от мириса на биоябълките. Следващото, ние вече имаме готови изпечени меденки и ще ги украсим. Можете да разтопите биошоколад, можете да ги украсите с захарен фондан, зависи дали искате да ги правите за подарък, дали просто ще ги хапате вкъщи. Така или иначе децата също обожават меденки. В моя случай ще използвам биолешникова паста, защото ми е по-лесно и защото с нея наистина стават невероятно вкусни. Взимаме от лешниковата паста. Ще направим едно сърце. Както казах, аз съм привързана към сърчетата, макар че харесвам всички формички. Реално можете да ги украсите отгоре с ядки. Аз ще използвам в случая захарни топчета и звездички, но реално вашите меденки могат да станат каквито вие пожелаете. Или в моя случай хензелки. Ето, сега ще сложим малко топчета и мисля, че ще се получи много красиво. Ето, оставяме я тук. Тук сме направили няколко бисквитки с захарен фондан, които също стават красиви. Можете да ги опаковате по-отделно, можете да ги сложите като украса на елхата. Това зависи вече изцяло от вас и от желанията ви. Много се надявам, че нашата коледна рецепта ви е харесала. Продължавайте да ни следите в YouTube канала ни Gmail Organic и весели празници!